Здравейте, аз съм Елена Ярамова. Здравейте и от мен, аз съм Найден Тодоров. Заедно ще разгледаме риторическата комуникация, теоретични и практически постановки, речта на говорителя и комуникацията с аудиторията. Съвместно с специалиста по публична реч, риторика и речева комуникация доктор Маргарита Александрова, преподавател в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Дейността "Презентирай себе си със самочувствие" е в рамките на проект "Младите хора, бъдещето на област Плевен, гражданско активни", финансиран от Министерството на младежта и спорта по национална програма за изпълнение на младежки дейности по член 10 от Закона за хазарта за 2023 година. Проектът се изпълнява от Асоциация "Докосни дъгата". Бъдещият говорител трябва да си зададе следните важни въпроси. Как да създам общуване с зрителите и да го поддържам през цялото време? Как да владея вниманието на слушателите? Как да говоря така, че мозъкът на човека отсреща наистина да чува, да почувства, да разбира и да осъзнава това, което му казвам? Как да говоря с цялото си тяло и с всички изразни средства на словото, с всички качества на гласа си? Как да разпознавам и да чета невербалните знаци в непрестанния диалог с слушателя? Това са само част от уменията, които са необходими на говорителя. Живата реч, живото слово, произнесено от говорителя, притежава специфични особености. Тя се предава по определени информационни канали, чрез специфични изразни средства. Когато се подготвяме за говор пред аудитория, трябва първо да осъзнаем какви са особеностите на живото слово. Нашата цивилизация е свързана много силно с писмената реч. В училище учим преди всичко как да създаваме писмен текст. И почти не се говори за културата на говора. Там често старателно зазубряме правописни правила като единственото мерило за култура и образованост. А чували ли сте, че живата реч има произносителни стилове? Стилове на произношение, на фонемите, които са присъщи за различни разговори. Чували ли сте за диалектни особености? За редукция на гласни, която издава много точно степента на речевата култура на говорителя. Целият технически напредък с настъпването на компютърната ера все повече ни откъсва от говоренето на живо. Много по-лесно е да напишем един имейл, едно съобщение и да поговорим, пишейки във виртуалното пространство. Разчитаме все повече на тези нови възможности за комуникация и все по-малко се налага да използваме живото слово. Това ни отдалечава от устната реч с нейните характерни особености и възможности. Погледнете колко много време прекарваме в пълно мълчание пред екрана на компютъра и телефона, което ни откъсва от традиционния човешки начин на говорене очи в очи с жив събеседник. А това ни лишава от шанса да развием изразните възможности на своя глас, на мимиката и жестовете си. Когато възнамеряваме да произнасяме реч пред аудитория, първото, което трябва много добре да осъзнаем, е нещо много важно. Живото слово има редица уникални характеристики. Произнесената на живо реч притежава специфични особености, които я правят твърде различна от написаното слово. Написаните думи се възприемат само с едно сетиво – визуално, единствено с очите на читателя. Произнесеното слово се възприема с всички сетива, затова се казва, че то се възприема мултисензорно. Може би сте свикнали да възприемате и да преценявате един текст на хартия, като го четете в самота. Но произнесеният текст е много по-различен от написания. Може един текст да ви харесва написан, но да няма качества да бъде произнесен и да не е подходящ за говорене. И това в повечето случаи е така. Необходимо е текстът на речта да бъде изграден по начин, подходящ за неговото произнасяне. Затова нека поговорим за живото слово на оратора и за характеристиките на неговия произнесен, изговорен на живо текст. При живата реч говорителят застава пред аудиторията и зрителите имат възможност да възприемат говорещия с всички сетива. Те виждат говорителя пред себе си, всички негови характеристики – възраст, пол, цвят на кожата, както и всички други особености на неговия образ. Чуват гласа му, а този глас е уникален и носи много информация за личността на говорителя. Речта, която се произнася, има акустични характеристики. Важни акустични особености са височината и силата на гласа, мелодиката, интонацията, ритъмът, паузите, особеностите на тембъра на говорещия.
По друг много важен канал се предава словото на говорещия, думите, които произнася. Важно значение има и самото присъствие и излъчването на говорителя. Искаме успешно да предаваме информация чрез живата реч. Как да стане това? Като говорим по-кратко, предаваме само важното и може да освободим съобщението от детайлите. Ако идеята, която искате да предадете на другите, е нещо ново или по-сложно, то повтарянето на посланието по различни начини ще помогне на мозъка на другия човек да си изгради разбиране за съществените елементи. Колкото по-бавно говорим, толкова повече нараства нивото на разбиране у слушателя. При изнасянето на презентация изберете едно естествено вокално темпо. Темпото представлява скоростта, с която говорите. Вокалното темпо е свързано с говорния глас. Това е скоростта, с която произнасяте думите. Повечето хора забавят темпото, когато изнасят реч или презентират. При това забавяне вербалният им език става неестествен. Затова основното правило е: не изнасяйте реч или презентация. Проведете разговор с слушателите. Нека кажем нещо повече за темпото на говорене, тъй като то е много важно за цялостното въздействие на презентацията. При каква скорост повечето слушатели могат без проблем да слушат, да възприемат и да запомнят информацията? Как да изберем подходящото вокално темпо? Какво е перфектното темпо за говорене пред публика? За различните видове изказвания е подходяща различна скорост на говорене. Така че отговорът зависи с каква цел е изказването. При обикновен спокоен разговор лице в лице идеалната скорост на говорене е 180-190 думи в минута. Това темпо се счита за естествено. 240-250 думи в минута е бързо темпо. С тази скорост говорят водещите на търгове. Всички знаем, че те говорят в едно доста забързано и енергично темпо. При озвучаване на аудиокнига идеалното темпо за говорене е между 150-160 думи в минута. Аудиокнигите трябва да се четат по-бавно от скоростта, с която водим разговор. Те трябва да звучат именно така, по-бавно, за да може слушателят да възприема звучащия текст в движение, без да вижда лицето и фигурата на говорителя. А как говорят политиците? Те говорят с различно темпо. Например, Хенри Кисинджър, държавен секретар при президента Ричард Никсън, има речи, произнесени със скорост 90 думи в минута, и това е едно наистина бавно темпо. Обикновенно презентациите се водят с разговорно темпо. Тогава те звучат естествено, разговорно и автентично. Когато търсим идеалното темпо на говорене при изнасяне на презентация, може да решим то да бъде малко по-бързо от 150 думи в минута, заради наличието на допълнителни сензорни стимули, като жестове с ръцете, контакт с очите и изражения на лицето. Или обратно, то може да бъде леко забавено, като се произнася отчетливо и натъртено всяка дума и се акцентират ключовите думи. Универсалното правило тук не съществува. Вокалното темпо зависи в много голяма степен от стила на презентатора. Един мотивационен лектор трябва да изглежда и да звучи свръхенергично. Той се движи по сцената, като почти скача и бурно ръкомаха, за да надъха аудиторията. И аудиторията очаква от него именно това. Една свръхсилна енергия при презентацията, която се проявява както по отношение на вербалната, така и на невербалната комуникация. Именно за това подходящата скорост тук е около 240 думи в минута. Това е наистина бързо, почти както водещите на търгове. Златната скорост за презентацията е 165 думи в минута, нито много бързо, нито много бавно. Вербалната и акустичната страна на презентацията трябва да отговаря на съдържанието на историята, която говорителят разказва. Един опитен и проницателен оратор знае, че трябва да променя скоростта на говорене според съдържанието на своето слово. Целта на говорителя е да информира и да забавлява. Ако говори по един и същи начин, равно и монотонно през цялото време, през цялата презентация, говорителят ще отекчи аудиторията, независимо колко интересни неща представя. Затова опитният оратор променя силата на гласа, темпото на говорене и стила на жестовете си в различните части от своята реч, за да бъдат в унисон с различното съдържание, което поднася. Великите лектори вдъхват живот на историите си.
Затова те могат да разкажат една случка или пример с едно по-енергично темпо, произнасяйки, например, 220 думи в минута. А следващата част може да бъде произнесена бавно, с около 90 думи в минута, за да изрази определена емоция и отношение. С всичко казано до тук, не искам да ви накарам да започнете да броите думите си и да засичате скоростта на говорене. Проверете тази теория веднъж. Може да направите това, като се запишете на аудио или видеозапис и наблюдавате внимателно. Презентациите трябва да изглеждат естествени, оживени и в разговорен стил. Затова, когато избирате стила си на говорене при презентация, съветът ми е да се опитате да звучите сякаш говорите на приятел по време на вечеря в ресторант. За да успее да изгради презентация в разговорен стил, на говорителя са нужни артистични умения. Всичко това се постига с репетиции. Тук може да се приеме една проста формула. Използвайте кратки и ясни изречения. Говорете по-бавно, но и доста експресивно, така че аудиторията да може да възприеме казаното. И спазвайте основната препоръка – речта да бъде кратка. Нека повторим най-важните неща, необходими за доброто възприемане на речта. Звучащото слово, както бе казано, се възприема еднократно. Голямо значение има акустичната страна на речта. Затова звучащата реч на говорителя задължително трябва да отговаря на някои технически изисквания, като ясна артикулация и точна дикция. Правоговор. Сега ще се спрем по-подробно на информацията, която идва по визуалния канал. По визуалния и по акустичния канал се осъществява преди всичко цялата невербална комуникация. Затова в следващата лекция ще изясним какво представлява невербалната комуникация и какво е значението й в ораторското майсторство. Спомнете си ето тази схема, която вече разгледахме и коментирахме. Когато говори пред аудитория, говорителят изгражда образ, който се моделира и се възприема по тези 4 информационни канала чрез тези основни сетива. Така се създава цялостната представа за говорещия и за смисъла на неговото слово. Нека сега да видим няколко различни образа на говорители, изградени в техните речи и презентации. Наблюдавайте колко са специфични, колко са различни и незабравими. Нека да поговорим за Силвестър Сталоун, актьорът създал и изиграл Роки Балбоа. Тук ще чуем историята за неговия път, озаглавена "Така се става победител". Тук разказва историята за това как се е борил за Роки, как е работил върху себе си и е преодолявал трудностите. This guy as a young man had a dream to become a big movie star, to come to Hollywood and to become a great director and producer and a writer and all those kind of dreams he had. Of course, everyone told him it can't be done. But, he wouldn't take no for an answer, and he moved across from New York to Los Angeles to Hollywood. And of course, one day, after struggling, like we all do in the beginning, to get into TV and into movies, he had this idea of writing a script. And in longhand, he wrote this script, which was Rocky. Originally, when I brought the script to them, they were fairly enthusiastic about it. The one thing they were not enthusiastic about was me playing the part, and I really can't blame them at the time. But there was something inside of me that this opportunity is never going to come around, and I really wasn't used to money, and I had no idea of what I would be missing. But I know in the back of my mind, if I sell this script and it does very, very well, I'm going to jump off a building if I'm not in it. So this is one of those things where you just roll the dice and you fly by the proverbial seat of your pants. Say, all right, I got to try it. I got to just do it. I may be totally wrong, and I'm going to be taking a lot of people down with me, but I just believe in it. Idea of doing this film was just to try to put into perspective, like, whatever, everyone has a dream, everyone has a slight dilemma in their life, will they ever gonna make it? And then you get to a point where I may not make it to a certain level, but I can set my own goals. I may not be the best in the world, but at least I can rise to a level that I can be confident and calm with and proud of myself. And so I think that's what the film was about. You may not be the best in the world, but you can be the best in your own life. Whenever you're saying Rocky, I always feel as though we're giving a vote of confidence for these great athletes, for real.
You know, I've never pretended to be a boxer. I don't possess those skills. But what I do think I have is an understanding of what goes on outside the ring. Outside the ring is sometimes maybe even a bigger struggle than what goes on inside the ring. And if I was able to capture that, then I believe you could identify more with the fighter. But more than that, we also realize that our life is a constant battle. Sometimes I write things in Rocky that may seem a little precious, as they say, or a little sentimental, but I truly believe, you know, it's not how hard you can hit, it's how hard you can get hit and keep moving forward, because that's really what does make the difference in your life. Give up something to get something. And I thought, I didn't have any money, so I had no phone. I painted my windows black, so I didn't know if the sun was up, the sun was down. All I knew is I had to write. And I wrote, and I wrote. It was very bad. It wasn't good at all. But every day, it was getting better and better, like a machine, like a muscle, until finally, the idea for Rocky came. So the idea is you must fail 100 times to succeed once. That's part of it. No one succeeds the first time. It's learning how to not get disappointed with failure, to understand failure. You only learn when you fail. You don't learn when you succeed. Lucky I was a failure in New York, and that is the reason I started writing, which made me successful. It's all about dreams, you know, and by the way, dreams cost nothing, they're free. The hard part is just keeping them going, and please keep them going, because we're here for one simple reason. He believed in the dream, I believed in the dream, and our dreams come true, and there's no reason every one of yours can't either. I mean, maybe you're doing your job, but why you gotta stop me from doing mine? Because if you're willing to go through all the battling you gotta go through to get to where you wanna get, who's got the right to stop you? I mean, maybe some of you guys got something you never finished, something you really wanna do, something you never said to somebody, something. And you're told no, even after you pay your dues. Who's got the right to tell you that? Who? Nobody. It's your right to listen to your gut. It ain't nobody's right to say no after you earn the right to be where you want to be and do what you want to do. Интересен е начинът, по който разказва своята история. Наблюдавайте каква е интонацията, ритъма на речта и как се променят. А ето и великата реч на Роки Балбоа от Роки. Сталон е един вдъхновяващ говорител, от който можете да научите много. Той говори със страст, с вътрешна убеденост. You ain't gonna believe this, but you used to fit right here. I'd hold you up and say to your mother, this kid's gonna be the best kid in the world. This kid's gonna be somebody better than anybody ever knew. And you grew up good and wonderful. It was great just watching you every day. It was like a privilege. Then the time come for you to be your own man and take on the world, and you did. But somewhere along the line, you changed. You stopped being you. You let people stick a finger in your face and tell you you're no good. And when things got hard, you started looking for something to blame, like a big shadow. Let me tell you something you already know. The world ain't all sunshine and rainbows. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. You, me, or nobody is gonna hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. That's how winning is done. Now, if you know what you're worth, now go out and get what you're worth. But you gotta be willing to take the hits and not pointing fingers saying you ain't where you wanna be because of him or her or anybody. Cowards do that, and that ain't you. You're better than that. I'm always gonna love you no matter what. No matter what happens. You're my son, you're my blood. You're the best thing in my life. But until you start believing in yourself, you ain't gonna have a life. Don't forget to visit your mother.
Темата подготвихме по проекта "Младите хора. Бъдещето на област Плевен. Гражданско активни", финансиран от Министерство на младежта и спорта по национална програма за изпълнение на младежки дейности по член 10 от Закона за хазарта за 2023 година. Проектът се изпълнява от Асоциация "Докосни дъгата".